A quick question in English. Israel Palestine, why is it so difficult to agree on a ceasefire? Between Israel and Palestinians, right? Yeah. It is difficult because each of the two sides thinks that they're absolutely right. So there should be found some common ground for discussion, and it's missing today. And why is it so difficult to find agreement among the EU27 leaders on a common language for a ceasefire? I think we'll find a common language on this. We need the proper framework, which is the international law, this is the human rights, this is that we have to eradicate the terrorism per se. So when we combine this together, we'll have a final common ground. In your opinion, is Israel violating humanitarian law by blocking Gaza? I think we have to take care about the rights of the Palestinians as we have to take care about the rights of the Israeli. Of course, it's very difficult to separate the terrorists from the common people, but this is the task that should be everyone involved should try to solve in some way. Do you have any plan to give humanitarian aid or ceasefire today? Yes, there should be humanitarian aid to the Palestinian people, no doubt about this. Okay, Prime Minister, what would be your message to Georgia, because we're ready for the candidate status, please? Не е повече от един със сигурност, така че за нас миграцията е огромен въпрос, Украина и подкрепата за нея, как да се подходи към това, което се случва между израелците и палестинците. Всичко това са проблеми, които са изключително важни за България. Те имат своето отражение върху живота, така че няма как да ги отделим. Това, което очакваме, да първо да се приеме, че действително трябва фокуса да бъде повече върху защитата на външните граници, работата с трети страни, така че да могат да се връщат нелегалните мигранти, и от тази гледна точка, че България и Румъния ще бъдат много по-ефективни вътре в Шенген, за да може да се постигне тази обща европейска цел. Това е, което ще кажа при дискусията. На какво разчитаме през тези два дни за Шенген? Ние не разчитаме на тези два дни. Ние разчитаме на целия период, откакто започнахме да работим по промяната в законите, за да можем да убедим Нидерландия, че ние сме подготвени за Шенген. С защитата на границите на България. Там имаме много съществен напредък през последните месеци и всичко това се отчита. В края на краищата дипломацията трябва да си свърши работата. Разчитаме на подкрепата и от другите държави, след като сме си свършили нашата домашна работа. Това, което очакваме, Европейската комисия да изпрати писмо до Холандия с покана за мисия. Очакваме положителен отговор за мисията. Тук ще си позволя да бъда малко по-рязък. Смятам, че действително с този сяк президента по никакъв начин не защитава българските интереси. Дали защитава чужди интереси, нека всеки сам да помисли. Аз смятам, че не е правомерно и че не трябваше да го прави. Това е против интересите на България. Може би защитава интереси на други държави, Русия, Унгария, Сърбия, не знам, но това не защитава българските интереси. Това, което знаете до сега, това е реалната ситуация, изпратена е цялата информация. Аз току-що се видях с комисаря, който отговаря, те казаха, че разглеждат. Ако имат някакви коментари по техническата реализация, ще ги изпратят, но никой не е казал, че тази такса не е правомерна. Да. А какво ще ни кажете за днешните срещи с Бухарин? Целта на срещата е да се види България как се справя с препоръките по отношение на свободата на медиите, тъй като те са също част от доклада по върховенството на правото, и съответно да видим как можем да си помагаме взаимно в това отношение, тъй като Репортери без граници има инициативи, които са вдигнати на ниво Европейска съвет, Европейска комисия.
Те са разумни инициативи, така че ние бихме могли да ги подкрепим и евентуално да станат, да бъдат приети на европейско ниво. А от друга страна, ние също имаме нужда от експертна подкрепа, за да видим как да осигурим още по-добра независимост на журналистите и на медиите, прозрачност на собствеността, публичност в финансирането, всички тези проблеми, които знаете много добре. Кое заседание имате предвид? В смисъл, това, че беше, ветото беше отхвърлено, това е очаквано, така че за мен няма изненади в това отношение. Господин премьер, разменете си кореспонденция с господин Певски и други народни представители. Ще продължи ли регулярно тази комуникация? Разбрахме, че господин Певски иска да му докладвате за вашите контакти с енергетиците. Кои са следващите стъпки? Кой на кого ще пише писмо? Ако господин Певски има някакви активности, питайте го него, нали, за тях. Това, което мога да кажа аз, е, че ще си действам както са по правилата. Когато има въпрос, ще отговарям както се изисква, в съответните срокове, но това е начин на институциите да си говорят една с друга. Така че това ще бъде отговорът ми. Чувствате ли се притиснат по някакъв начин от народното събрание? Не, всяка от институциите си има своите задължения. Въпросът е никой да не очаква, че ще действаме извън нашите права и задължения. След като има въпрос, ще отговорим. Срока, разбира се, се определя не от това какво е поискал господин Певски, а от това какви са правилата. В случая мисля, че срока е 14 дни, така че ще отговорим, когато е необходим. Каква е вашата оценка? Пример, каква е вашата оценка на външния министър по отношение на работа? Първо искам да подчертая отново, че ние работим много добре с госпожа Габриел. Смятам, че нейните усилия и моите усилия и на другите участници в тези процеси се допълват. Всички трябва да се подкрепяме в нашето общо усилие да бъдат преодолени препятствията. Така че моята оценка е позитивна. Разбира се, както господин Певски има въпроси към мен, някои други депутати могат да имат въпроси към госпожа Габриел. Няма нищо необичайно.